Иначе какъв друг филтър? Soft филтър. Значи това е много интересна тема, защото наскоро едни ми разправиха за какво слагаш soft филтър, като снимаш, аз после, разбираш ли, в компютъра ще го направя. Да, ама не. Защото хубавия soft филтър прави нещо, което в Photoshop няма как да направиш, той го няма. Тъй като, когато снимате, не ти е приятно? Не е шедмърда. Не, жамачка. Значи, когато снимате с реален филтър върху апарата, той какво прави? Да кажем, тя в момента е много равничка, но ако имате светлини и сенки, той взима светлината отразената светлина от яркото и филтъра я вкарва в тъмното. Фотошопа теоретично прави същото, ама не. Защото реално, ако има контра върху нея, силна, филтъра ще халира контрата. Доколкото това, блъра на фотошопа не може да направи. Защото той не работи с реална светлина, той работи само с светло и тъмно. Филтъра работи с реална светлина, която има. Затова картинката е различна. И затова е много яко. Ако вземете такъв софт филтър, има хубав софт филтър, като го ползвате, после можете примерно да прекалите с шарпане или с някаква друга такава функция, защото вече това няма проблем да го прешарпите, тъй като той е било мек. И реално на места картинката ще изглежда нормална, на места ще изглежда много готино с мекота, която не можете да постигнете с простия ефект с Photoshop. Така че такъв софт филтър не е лош. Той има, ако така говорим, има примерно лоу контраст филтър или някакъв други. Да кажем, снимате в интериор, имате светлиш прозорец. Има филтри, които като ги сложите, тук някак говореше за двоен контраст, като сложите филтъра, той раздува прозорец. Много красиво. Той раздува светлините и нищо друго. Ако сте гледали Minority Report, пак ми беше режисьор, също оператор. По същия начин там се раздуват светлините, което за портрети е готино. За портрети е готино. Но други филтри не се срещнат много да се сложат. Това с Майами, това какво беше там, с тия детективите Стрик. Майами Стрик? Да, не, Майами, това с разследванията, дето... Не, нали дават едни следователи? Престъплението Майами. Да. Как се прави ли? Да, това, какво представляват тези стрик филтри? Какво тези? Стрик, мисля, че се казва този филтър. Светлините стават на линийки, вместо... Стар филтър. Стар ли? Да. Те не се правят така. Цялото нещо. Това е цяло една състояние, правна черничка е правна. Престъплението Майами има друг. Знам да ли вероятно какъв е цвета на повече. За да разберете колко е трудно, това изглежда просто. Видиш ли думата, но когато им падне, не може да снимат една серия, само мисля, има част. И почетно, и пак чакаме за да го видят. Той снимат целодневно. Той ми казва, че техните давам направя филм. Избирам някакъв филм и едната година бях избрал Пътмянето на Майами. И ми направят такъв кадър. Никой не успя да го направи. Защото е много трудно да постигнеш този ефект на изгрев нон-стоп. Номер. Ако се замислиш и разбираш малко светлина, може да се сетиш как го правят. Не е толкова лесно. Гледали ли сте илюзионисти? Да. На друг курс пък им дадах да правят кадър от илюзионисти. Пак не успешно. Ама не само, те са няколко неща. По принцип готините кадри не се правят с едно нещо. Мисля, сложи един филтър и айде готови. Готините кадри има последователност от неща, които се правят, за да се постигне някакъв крайен ефект. Не е един. Тоест не е едно нещо. Само в матрицата цвета се прави едно движение. Едно. Ама да, както казваше Айнщайн, да знаеш къде да го дръпкаш. Едно движение, да знаеш кой е да